Здравейте, приятели! Днес ви показвам за продажба един голям 3-стаен апартамент, който е напълно обзаведен. Тук показваме кухнята. Това е хола с камина, който се намира в жилищна сграда с ниска такса поддръжка в така наречения комплекс Преспа. Той е страхотен комплекс, прекрасен, със страхотен двор, напълно завършен, напълно населен. Това е камината. Показваме нея. Холът е изключително просторен, с дивани разгъваеми. Апартамента се намира на партерен етаж. След малко ще покажем и терасата. Има южна гледка, между другото. Това е хола, дано да се вижда колко е голям. Ето така. Тук имаме маса. Виждаме отново кухнята. Тук спокойно може да се отдели още едно помещение. Просто кухнята малко да се отдели, но това е по желание. Показвам терасата. Тя е доста голяма. Гледаме на към дворче. Сега ще покажем. Това е юг. Юго-исток. Дори от тук се вижда планината, само че в момента има облаци и почти нищо не се вижда. Иначе от тук се вижда източния дял на Пирин. Показваме. Имаме дворче. Комплекс се поддържа прекрасно. Тоест, тук имаме една страхотна южна тераса. Сега ще покажем и двете спални. Има и две бани. Между другото, ще покажем и тях. Това е антре. В него имаме закачалка и от тук се влиза в двете спалнички. Това е една малка тоалетна за гости. Показваме, не знам колко добре се вижда, с тоалетна. И това е едната спалня. Те и двете гледат на юг. Тук са разположени голямо и малко легло, но това просто е заварено положение. Тя може да се преработи кой както иска. Казвам, има малко гардеробче. Мебелите не са най-добрите на света, но просто това е, което е оставено в самият апартамент. Това е едната спалня. Сега ще покажем другата баня. Това е коридорчето. Тук в другата спалня е монтирана по този начин една пералня временно. Е оставена. Показваме и нея. Иначе тя си е с душ кабина. Пералната трябва да отиде в хола и може да отиде и тоалетна. Има си отделен бойлер, както се вижда. И това е детската стая. Тя е пък с мокет. Но който иска може да си сложи ламинат и тя гледа на юг. Към двора. Показваме. Това е детската. Те не са малки спалните, комфортни и слънчеви. Само дето днеска няма толкова слънце. Така че за повече информация ще оставя линка на моите данни на линка под това видео.